Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Ново бедствие сполетя карловските села Каравелово и Богдан след голямото наводнение преди 2 години. Голям пожар гори там. В пловдивското село Отец Паисиево изгоряха 15 къщи във вилната зона. Пожар бушува и до Стара Загора, предаваме на живо. Ватман по трамвайна линия 23 минава на червено и прави катастрофи в София, като с висока скорост удря спрелите на светофара коли и наранява хора. Какво отговориха част от парламентарно представените политически сили на предложената от ППДБ декларация? За декларацията на ППДБ и опита за покушение срещу Тръмп. Гости в още от деня заместник-председателят на парламентарната група на ГЕРБ СДС Деница Сачева и журналистът от Дарик Радио Константин Вълков. Започват новините в 18. Аз съм Нора Арсова. Добър вечер. Няма край. Пожари избухват в страната всеки ден на нови места, унищожават земеделски площи, гори и всякаква флора и фауна по пътя. Само в Свиленградско са унищожени над 100 000 декара площи, пасища, пчелини и лузя. Пожарникари и доброволци се борят и надпреварват с пламъците и вятъра. Предаваме на живо от двете критични точки към този час, пловдивското село Отец Паисиево, където обстановката е много сериозна, и двете села в Карловско, Богдан и Каравелово, които отново са сполетени от бедствие след голямото наводнение преди 2 години. Първо включваме Мариела Хубинова с последна информация от Отец Паисиево. Мариела, там изгоряха 15 къщи. Каква е обстановката в момента? Здравейте, ние се намираме в центъра на вилната зона. Спокойно мога да кажа, че сме единствени тук, като изключим екипите на пожарната и доброволците, както и служители на горското стопанство, които продължават и към този момент да гасят пожара на метри от нас. Колегата оператор ще ви покаже този дим, който е обхванал целия масив. Край мен е заобиколено от изгорели къщи, такива, които продължават да горят, такива, които вече са изгорели и такива, които в момента огънят обхваща в пламъците си. За съжаление, не е много ясно каква ще бъде окончателната бройка на изгорелите постройки, защото на този етап са 15, но те всъщност в последствие може да се окажат много повече. Хората бяха евакуирани преди няколко часа. Има абсолютна забрана да се качват тук до вилната зона. Те се намират на центъра на селото. Срещнахме възрастни жени, които бяха, мога да кажа, в прединфарктно състояние, изключително притеснени. Децата им бяха дошли на място, приготвени лекарства, за да ги изведат от тук. Всъщност, този пожар тръгва няколко дни след като тук е имало малко огнище и е било потушено. Но сега опасността е много голяма. Вие виждате и в момента има вятър, който бута пожара надолу към селото. Това е и причината спешно да се дислоцират хеликоптерите, които гасяха огън на други места в страната, да дойдат тук на място. Преди буквално броени минути те вече са тук, хвърлят вода, направиха 2 курса над горящите постройки. Нека да чуем още от инспектор Джартов, който също е тук на място, заедно с всички ръководители на Пловдивската пожарна. Тук е рискова ситуацията, преди това, че са застрашени населени места. Поради тази причина изтегляме 2 хеликоптера, които работеха на други места, така че очакваме след малко да почнат да работят, така че да защитат населените места. Като цяло ситуацията в страната е много тежка. Ситуацията е доста осложнена. Пожарът е възникнал горе във вилната зона, някъде около селото, и вече има изгоряли около 20-30 вили къщи. Евакуира се хората. Има 2 булдозера, които правят просеки. Yeah.
Хората тук наистина се надяват много на пожарникарите и надеждите са им в тези хеликоптери, които дано да помогнат за по-бързото овладяване на горящите постройки. Дано да помогнат. Сега Станислава Христозова ще включим. Тя следи огъня в Каравелово и Богдан. Не стига, че тези хора толкова трудно преживяха наводнението и останаха без домове. Сега трябва да се справят и с голям пожар. Докъде стигна огъня? Каква е ситуацията, Станислава? Здравейте, намирам се в една от най-критичните точки, която преди няколко часа тук зад мен беше цялата в големи, високи пламъци. Към момента няма пряка опасност за населението, но огънят стигна почти до първите къщи в селата Каравелово и Богдан. Огънената стихия тръгна от запалили се сухи треви в Каравелово, но заради силния вятър обхвана много голям фронт и изгоряха стотици декари земеделска продукция, житни култури, розови насъждения и над 100 декари гора. Повече от 2 часа се наложи пътищата между селата Каравелово и Богдан и Московици Богдан да останат затворени, тъй като пламъците бяха и от двете страни на пътищата. На място бяха 5 екипа на пожарните служби в област Пловдив, служители на Държавно горско стопанство Карлово и екипи на община Карлово, които осигуриха и водоноски. Благодарение на земеделска техника бяха направени и просеки. На етапа пожара е овладян, но има много огнища. Вятъра продължава също така да се усеща в района, така че опасността за хората не е преминала. Какво казаха заместник кмета на община Карлово? Вижте. Тежко е, тъй като се появи вятър и появи се вятър, който го разпава. Кажете, има ли опасност за хората от Каравелово и Богдан? Не, в момента няма опасност за хората от Каравелово и Богдан. Там е локализиран. Има пожарни, които стоят до населените места. Най-критично е състоянието в този участък. Има и засегнат горска територия, около 150 декара, Акациева гора, низов пожар там. Не е толкова проблем, проблем е за селата. Имаше ли опасност пряка за населените места? Разбира се, там на главния път пожара прехвърли на 2-3 пъти. Пожарните са там. Христозова не може да продължи да предава от Карлово и Богдан. Все пак видяхте каква е ситуацията там. Надяваме се и там да бъде помогнато на хората с всички средства. Благодаря все пак на Станислава. Над 200 души участват в гасенето на пожара край Стара Загора. Остава в сила частичното бедствено положение. Още за обстановката от Деси Петкова. Огънят беше спрян буквално до вилите на хората. Екип от пожарникари и доброволци се оказаха блокирани часове наред в едно от огнищата на пожара, но няма пострадали. Останахме горе, но пожара мина зад нас вече в Боровата гора и оставаме затворени там. И чакахме да приключи пожара, за да може да се върнем, тъй като всичко гореше там. Там не може да се стои. Има различни огнища. Цяла нощ екипи на пожарната, държавно горско стопанство. Военните вече се включват. Полиция, изключително много доброволци дойдоха да подпомогнат работата, което подпомогна овладяването на пожара. Може да се каже, че буквално имаше жив щит между пожарникарите, доброволците, между пожара и домовете на хората. В гасенето днес се включиха и 2 хеликоптера от състава на 24-та авиобаза Крумово на военно-въздушните сили. Най-важното е да овладеем пожара. Всичко останало е последващо, както и това, евентуално да установим извършител. Задвижили сме процедурата, механизма за гражданска защита към Европейския съюз. В момента имаме отговор и потвърждение от страна на чехите, които ще изпратят 2 хеликоптера, отделно от което чакаме потвърждение и от колегите от Румъния. На място, за да се запознае с ситуацията, дойде и служебният премиер. Димитър Главчев съобщи, че от днес започва да работи щаб, който ще координира работата по справянето с горските пожари.
Ще се срещна и с кметовете на населени места, с представители на местната власт, които да кажат от след като всичко това се потуши, дали има нещо допълнително, от което те имат нужда. Тази нощ по целия периметър на пожара ще останат дежурни екипи, които ще следят огънят да не се разрастне. Другите теми в емисията. Ватман от трамвай на линия 23 минава на червено и прави катастрофи на натоварено кръстовище, като с висока скорост удря спрелите на светофара коли и наранява хора. Той нарушава правилата за движение вече четвърти пореден ден, според камерите и свидетелските показания. От трамвайно депо Искър заявиха, че ватманът е временно отстранен от работа и ако се докаже, че е виновен, ще бъде уволнен. Репортаж на Зоя Велинова. Днес преди обяд на кръстовището на булевардите Копенхаген и Амстердам в столицата е последната катастрофа на ватмана. Вижда се, че трамвай 23 минава на червено с висока скорост и удря две коли. Шофьорът на едната е с травми на главата и е в болница, а другият, отървал се само с оплаха, разказа за катастрофата. Светка червено, спирам и чакам да светне зелено. Следователно тръгвам и при тръгването се появява трамвая с не знам с каква скорост. С голяма скорост. И не отнася и мен, и тая кола. Той на какъв светофар е минал според вас? Еми, според мен е на червено. Шома съм на зелено, значи той е на червено. Работници от близки автосервис разказаха, че ватманът нарушава правилата и се движи така от събота. Предоставиха ни кадри от вчерашна катастрофа на същия трамвай, на същото място, която е без жертви. Системно този трамвай минава на червено с висока скорост. Точно този номер трамвай с точно този шофьор. Вчера направи катастрофа. Пак на червено мина, днес отново катастрофа на червено. От автосервиза многократно са се обаждали на телефон 112, за да съобщят за случая. Аз съм човека, който сигнализирах в събота за ненормалното поведение на трамвая и управляващия го два пъти. Какво ви отговориха? Отговориха, че сигналът е прият и е предаден към техните органи, които ще проверят какво е ситуацията с самия трамвай и самия ватман. От екипа на телефон 112 потвърдиха, че са получили 4 обаждания за ватмана. Предали ги на столична община, но не било тяхна отговорност да предупреждават трамвайно депо Искър. От депото заявиха, че до момента нямат сигнали за негови нарушения. Поведението му през последните 4 дни обясниха така. Притеснил се, от жегата е разсеян леко и не може да обясни с сигурност и точност какво се е случило. След като излезе решението на компетентни органи, съответно по канален ред, ако е виновен, ще си понесе последствията. Какви са те? И така нататък. И най-вероятно ще е освобождаване от длъжност. Ватманът бързо избяга и се скри от екипа ни, но разбрахме, че е млад човек с висше образование от Враца, който вече втора година работи в депото и до момента няма нарушения. Не знаят да има някакви лични проблеми, не бил конфликт на личност. Технически проблем доведе до двойно отчитане на някои плащания на клиентите на банка ДСК. Така хората се оказват с двойно надвзети суми. От институцията съобщиха, че работят приоритетно за отстраняване на проблема и до утре ще бъдат възстановени сумите на клиентите, които са взети грешно. Няма нужда те да предприемат действия. Отговор на част от парламентарно представените политически сили днес на предложената от ППДБ декларация за преодоляване на корупцията. Знаете, вчера от партията заявиха, че им трябва 3 месеца за работа по предложените законопроекти и решения в случай, че съберат необходимата парламентарна подкрепа от 160 народни представители. Ако обаче не получат такава, ще върнат мандата веднага, заяви вчера в президентството Кирил Петков. В декларацията на ППДБ, която изпратиха до парламентарните групи с покана за разговор, е заложен списък от 7 антикорупционни приоритета, които парламентът трябва да гласува. Сред тях са промени в закона за съдебната власт, избор на антикорупционна комисия и омбудсман, реформа в службите за сигурност. В парламента днес от ГЕРБ СДС заявиха, че ще се отзоват на поканата за разговори с ППДБ по предложените от тях приоритети, но остават на позиция, че няма да подкрепят правителство с втория и третия мандат в рамките на 50-то Народно събрание. А на въпроса на БНТ дали ще подкрепят декларацията в зала, Деница Сачева отговори. Ние много ясно казахме, че ще се отзовем на тази покана за среща. Искането, което отправиха колегите вчера при президента, е
меко казано, странно, защото няма как да иска някой да управлява и да реализира собствените си приоритети, както вече казах, тогава, когато има едва 39 народни представители. Ние винаги по всички тези теми, които се съдържат в декларацията на практика, ние вече сме изразили нашето съгласие и желание за съвместна работа. И в този смисъл ние ще се отзовем на срещата, за да говорим за това, но казахме, че няма да подкрепиме втори и трети мандат. И тези три месеца, очевидно, няма смисъл да губим времето на хората, защото по-честният отговор към хората е да отидем отново на избори. Срещата ще е най-вероятно утре, заяви още Сачева и добави, че от ГЕРБ СДС. В нея ще участват тя самата, Рая Назарян и Росен Желязков. А от ППДБ все хора, с които партията на Борисов имала по думите и добър диалог, а именно Божидар Божанов, Надежда Йорданова и Людмила Илиева. Първите двама са от Да България, а Илиева от ДСБ. Няма представител от ПП. В сутрешния блок на БНТ заместник-председателят на парламентарната група на ДПС Халил Летифов заяви, че депутатите на партията няма да подкрепят декларацията. Да се опитваш да направиш нещо в политиката без да си казал какво точно целиш и да го кръщаваш антикорупционно мнозинство. И тук въпросът е дали ПП ще започнат с тях, когато говорят за антикорупция. Следващия момент. Тук говорим за разпоредбата на член 99 от Конституцията. Поведението и действията не говорят и не кореспондират с текста и с духа на член 99, което видяхме, че заяви вчера президента Радев. В писмена позиция до медиите от Възраждане заявиха, че ще подкрепят декларацията на ППДП, ако в замяна на това коалицията пък подкрепи тяхната декларация, в която се съдържат 7 точки, сред които 5 референдума, засягащи важни обществени въпроси, в това число и референдумът за запазване на българския лев. Отцепилите се от величие и сега независими депутати, близки до Ивелин Михайлов, няма да подкрепят декларацията на ППДП. Този парламент не работи както трябва. Той троши народна пара в момента. С стари играчи нов отбор очевидно не може да се направи. Ние не подкрепяме тази декларация, нито ще подкрепим това, което ППДБ не успяха да прокарат още преди изчупването на сглобката. Бягане от отговорност. Така изпълняващия длъжността председател на БСП Атанас Зафиров определи идеята на ППДБ да поискат от президента отлагане на връчването на втория мандат. Темата не са коментирали още независимите депутати, които бяха изключени от ДПС, също и тези около Николай Марков и Виктория Василева. Още с нощи лидер на ИТН Слави Трифанов заяви, че партията му няма да бъде гумен печат на предложените от ППДБ законопроекти, но ще ги огледат и обсъдят с юридическите си експерти. Преди малко получихме и коментар по темата от ППДБ. Преди заседанието на парламентарната група, Кирил Петков заяви, че са чули много оправдания, за да не се подкрепи антикорупционната реформа и поиска депутатите, вместо да отидат на море, да куват закони. Колеги, много е просто. Става дума да се кажете, ние за корупцията ли сме или сме против корупцията? Ако сте против корупцията, не ви трябват оправдания. Излезте, гласувайте декларацията и вместо да ходите на море, дайте да запретнем ръкави и да изковеме тези закони и един път завинаги да се справим с този проблем. Всичко друго са оправдания. И това, което видях, така и което ме опасява. Миналия път ни бутнаха правителството, без да знаят какво правят. Сега искат да ни бутнат антикорупционния план, пак без да знаят какво правят. По-рано през деня президентът Румен Радев коментира кога евентуално ще връчи втория проучвателен мандат за съставяне на правителство. Вижте. Аз очаквам още тези дни да стане ясно, ще има ли мнозинство в парламента и подкрепа за мандата даден на второто по численост парламентарна група. И от реакциите на другите парламентарно представени партии ще бъдат ясен знак за това дали има такава подкрепа и съответно аз да взема своето решение. Вие знаете много добре, че аз винаги съм се водил от Конституцията, така ще постъпя сега.
Европейският парламент преизбра днес Роберта Мецола от Европейската народна партия за председател на институцията за следващите 2 години и половина. Малтийката получи 562 гласа от общо 699 валидни бюлетини в тайно гласуване. Това прави подкрепата за нея най-високата в историята на Европарламента. По-голямата част от българските евродепутати обявиха, че са гласували в подкрепа на Мецола. Против бяха евродепутатите от Възраждане, които са част от новата фракция в Европейския парламент Европа на суверенните нации. Кореспондентът ни за европейските институции Десислава Апостолова следи първата сесия на Европейския парламент в Страсбург. Деси, добър вечер. На какво се дължи голямата подкрепа за Мецола? Да очакваме ли същото и в гласуването за фон дер Лайен? И в кои фракции се разпределиха българските евродепутати? Добър вечер от Страсбург. Роберта Мецола действително събра много по-голяма от необходимата и подкрепа. Дори част от нейните опоненти от политическите фракции, които не я подкрепят, подкрепиха всъщност кандидатурата й за председател за следващите 2 години и половина. Тя се смята за доста диалогична и конструктивна и наистина има добра репутация сред всички политически фракции. Чуйте какво каза тя след избирането си. Ние заставаме зад политиката на надеждата. В свят на увеличаваща се поляризация и дори политическо насилие, този парламент трябва да се бори за противоположното. Трябва да изграждаме, а не да рушим. Трябва да защитаваме върховенството на закона, нашите свободи и да се борим с автокрацията. Трябва да останем най-силния глас, който подкрепя общото благо, а това означава и продължаваща и непоклатима подкрепа за Украйна. Не толкова категорична се очаква да бъде подкрепата за Урсула фон дер Лайен, чиято кандидатура ще бъде гласувана в четвъртък. Чуйте какво казаха част от българските евродепутати по този повод. Надявам се, че тези политически уговорки между основните политически сили ще бъдат спазени, но разбира се, очакваме сериозна борба, бих казал, в националните делегации, защото всяка национална делегация в различните политически формации в парламента си има своите и национални интереси. Самата Урсула фон дер Лайен трябва до последно да се бори за всеки глас. Искаме много силен глас по темата Шенген. Европейската комисия поддържа тази позиция, но искаме госпожа фон дер Лайен да бъде много по-активна на този път и в лобирането в полза на България. Вървим в процес на промяна на много политики, включително на кохезионната. Това се отразява много дълбоко върху икономическия и социален статус на българския граждане. Не искаме парите да отиват при богатите държави, а за сметка на това да бъдат игнорирани по-отдалечените региони. Няма да крия, че моя глас няма да отиде за Урсула фон дер Лайен, защото първо смятам, че не беше достатъчно убедителна в изминалите 5 години. И второ, ние имахме едно изслушване в групата с нея, на което тя представи някои от своите идеи. Ние поставихме нашите въпроси. За мен лично Европейския съюз не може да си позволи още от същото. Такова беше решението на цялата парламентарна група на европейските консерватори и реформисти. Ние имахме среща с госпожа Мецова преди това в групата ни. Тя сподели това, за което смята да работи, важните за нея неща. До голяма степен те съвпадаха с нашите виждания. И това, което на мен ми харесва, че тя в много малка степен разсъждава като чиновник. България през този мандат ще има 17 евродепутати. Те са разпределени в 5 политически фракции в Европейския парламент. Благодаря, Деси, за включването. За първи път след опита за покушение Доналд Тръмп се появи публично. Той официално беше номиниран за кандидат-президент на републиканците на Конгреса на партията. В надпреварата за Белия дом бившият американски президент номинира за вице-президент сенатора от Охайо Джей Ди Ванс. Благ, смирен, неузнаваем. 2 дни след опита за покушение Доналд Тръмп се появи пред съпартийците си. Емоционален и извидими следи от стрелбата срещу него.
За мен е чест да номинирам Доналд Джей Тръмп за кандидат-президент на Съединените щати. Тръмп не произнесе реч, не се качи и на сцената. След покушението предпочета да запази мълчание. Решението си за избор на вице-президент обяви от социалните мрежи. След продължително обсъждане и размисъл, и като взех предвид огромните таланти на много други, реших, че човекът, който е най-подходящ да заеме позицията на вице-президент на Съединените щати, е сенаторът Джей Ди Ванс от Великия щат Охайо. Човекът, който някога нарече Тръмп Хитлер на Америка и който твърдеше, че който гласува за Тръмп е идиот, става негов съотборник в битката за Белия дом. 39-годишният сенатор от Охайо е бивш ветеран, възпитаник на Йел, основател на компания за рисков капитал и автор на бестселър, който описва скромния си произход в Средния Запад. Джей Ди Ванс е пример за успешния път към висшето общество. През 2021 той прави рязък завой в политическите си възгласи. Извинява се за предишните си изказвания за републиканците и се кандидатира за сенатор. За него се знае също, че е много близък с големия син на Тръмп. Според анализатори, заради произхода и възрастта си, Джей Ди Ванс ще помогне на Тръмп да спечели в така наречените колебаещи се щати. Той е клонинг на Тръмп. Не виждам никаква разлика. Джо Байден даде първото си телевизионно интервю след опита за покушение срещу опонента му. Той защити и риториката си, но разясни свое изказване за Тръмп, направено няколко дни преди опита за убийство. Не съм казвал на прицел. Имах предвид на фокус. Да се фокусираме върху това, което прави Тръмп. Да се съсредоточим върху неговата политика. Големия ден за Тръмп е четвъртък, когато на Конгреса на републиканците трябва да приеме номинацията за кандидат-президент. Спортните новини ще видим сега в студиото е Деси Францова. Деси, здравей! Здравей, Нора! Дългоочаквания трансфер на Килиан Мбапе в Реал Мадрид вече е факт. Днес френската звезда подписа 5-годишен договор с белите, а стадион Сантьяго Бернабео бе разпродаден за официалното представяне на футболиста. 85 000 привърженици посрещнаха французина, а представенето му се превърна в грандиозно шоу. Всички 15 трофея на белите от Шампионската лига бяха изложени на терена, а на събитието присъстваха президентът на клуба Флорентино Перес, както и ярки фигури в историята на отбора, като Зинедин Зидан и Раул. Беше трудно, но ето ме тук. Вече съм играч на Реал Мадрид. Невероятно е. Винаги съм сънувал това. Още от дете искам да съм в този тим. Мога да кажа, че мечтите се сбъдват. А днес вече имам нови подобни. Да дам всичко от себе си за отбора на сърцето ми. Преди официалната церемония Мбапе премина по надлежния ред. Първо направи задължителните медицински прегледи, а след това подписа своя контракт до 2029 година. По-късно звездата позира и с фланелка с номер 9. Два дни след загубата на Англия в финала на Европейското първенство по футбол, Гарет Саутгейт подаде оставка като селекционер на трите лъва. Той беше начело на тима в продължение на 8 години, като го изведе до 2 сребърни медала на Еврошампионати и 4-то място на Световното първенство през 2018-та. Лудогорец, четвърти входящ трансфер това лято. Орлите привлякоха гвинейския офанзивен халф Агибо Камара, който идва от гръцки Олимпиакос. По-рано днес разградчани заминаха за Грузия, където ще се изправят срещу Динамо Батуми в матч-реванш от първия квалификационен кръг на Шампионската лига. Двубоят в Разград завърши с победа за Орлите с 3-1. За реванша Георги Дременджиев ще може да разчита на всичките си футболисти, като в лагера на Орлите очакват труден двубой в Грузия. Със всеки матч е труден. Тук става въпрос, че ние ще играем срещу един добър отбор и трябва да бъдем на 100% мотивирани. Те ще направят всичко възможно, за да причупат нас и може би ще искат и ранен гол да постигнат. Два дена изключително много гледахме матча от първия, който изиграхме. Видяхме хубавите неща, видяхме така не толкова добри неща, които сме направили, за да можем в утрешния ден да бъдат коригирани и естествено да може да победим. Реваншът е в сряда от 20 часа българско време. Още спорт в емисията ни малко преди 21 часа. Програмата ни продължава с предаването още от деня. Довиждане!
Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.